Целта е превенция и ограничаване на проявите на сивата икономика чрез различни форми на въздействие върху пазара на труда, насочена и към хора, които имат работно място, но желаят да развиват своята кариера. Част от услугите, които предлага центъра, са свързани с това да подготвят нужната документация за кандидатстване за работа на съответния служител, полезни съвети за това как да се държим по време на интервю. Специалистите са категорични, че всеки трябва да има план и стратегия за кариерно израстване. Като полезна услуга, която те предлагат, е създаването на онлайн профили. Те ще бъдат два вида. Единия е за заети лица, търсещи работа, а другия е на работодатели, които търсят точния специалист за конкретна позиция. На 15 юли ще се проведе обучението на първата група желаещи да се възползват от проекта. През септември предстои втори етап, записването за който е в началото на месеца.